Това е си първият скаликът роен. Той е бачите роен. Я го пушка. Ми се стане вака, виж? Я го бачка, ходи рака. Он стига, да. Такава сега, стека му стеки роено, до години. Ник се жене, сега кой ми ние убиличката го. Лопата е, води, няма вета. Ай, тук сега ние се разбирате. Пусти го по гостението, пусти го. Да. Пустав! Той сега. Пустав, отготвай. Що много пояде? Направо се бъде. Боец карта. Оди рак. Детко ти, стоиш стоене, оди рака. Оди рак. Ова ти карта нещо. Ова ти карта, разбираш. Таква ли работа? Прави се. Вой стап. Кой не слуша? Лай, рой, ти не слушат, бе, брат. Много добър пият. И то е то. Сега киломе на масата да толкова да разбираш. Я викам, той ти! Пати сега, чура! Пати сега, кошка! От вика, папуче! Папуче на годината. Опа! Папуче на годината, бой български папуче. Идеме! Бажо е много добър госпач. Човече! Бажо е много добър госпач. Сири рад! Опа, е различно. Чуйте, ти трябва киваявам. Не, сила не трябва. Така. Чека малко да ви... Тук природата на оваа била, много оваа. Реката, сега пилото, ходи пилото няма правя. Тебе няма по нашия работа. Ей, морда в тока. Пати сега. Да пие, много идиот. И пил. Той много лъза работа. Пил, се знаеш, що ти свежа. И я да пирам. Або няма плачки това, не? Той е купил това. Той е напредно. И сега, 20 година, много тази 20 година, я го я ти направя. Я го и на мене ми иде. Нямате и на него му идео. Защото иде без пресурация, ли? Додело му е него долу там. Иде ти пройде, айде, не е проблем. Иначе бази много добър спор. Я го викам, човече. Татко работил... Дека работи татко? Базо е много добър курбан. Татко, дека работи? Дека работи татко ми? Уаза, е като има сватба, ако не вика да имаме да ядем да пиеме, па да мога. Базо е най-голем курбан, че той е да ме пръсът да е. Оле, стига с малко. Не е много вкус. Така е добре. Ама иначе он, трябва да знае, правя. А вкуската, вкуската. Не така, колко папушки, всеки папушка да бъде. Уша, села си това. Не бе, какво кацание бе? Само се ти стай. Това е да си пуши, това, да. Он ти знае. Пуши да кажеш за камерата. Кажи камерата. Абе, намъчки и зетинки ти ставаш. Не, потреба има на този. Така, да. Това е нещо ще може да види на... Иде, що? Пази го това. Абе, пушам. Пази го, бай. Вигета, свали ли вигета? Вземаш. Кой сака? По свой опит. Вземай го, бай, бе, сега. Идеме вака. Какво е най-битният задач? Види го, гледай. Това е най-убава нещо, това е това. Това. Цяло време това ние правихме обед с два пройде. Ова, кой е вам бе? Пазо го спачва, оди ги приготвува, оди, гледай колко оди да виж колко късно. Стигано ли? Виж колко късно, това страшна работа, късно. Види, той вика майсторски броени. Той е това, ще викам цяло време. Майсторски да го направиш от кедението. Това е това. Гледай колко е. Колко само спретено това. Пази, бачо. Няма да кажа да знаеш. Демеш, да забравиш. Айде да бидеш чубала си изгледа ня. Коцава доста му е. Чакай сега, няма да шубата. Ляпни го от другата страна. Така. Това е това, бучо ще викам, ще му дава смек на допението. Това е това. Няма да пиява, гомри колко така го побайде. Али си побайде. Къде му курбара, къде му? Па тя ги сега къде... ало! Пази! Каква работа? Какво се прави сега? Това не е взяло да видим!
що я до мене, кучу. Його, кучу, що я до мене. А dok. Živo mi dala gre za cijel to, kad sam glave to, pa ovo ti glave to. A? A lepne z vami. Čekaj, 2 milo, stari kdo je do nas. Da ti 10 si maja, ne produžujem posle. Ne, me sad ne dobavi. Posle da moram da